Някои имоти се купуват за печалба, други за инвестиция, а този, който ще ви покажа днес, и за двете. Намираме се в сърцето на град Варна, само на 100 метра от пристанище Варна, римските терми и само на крачки от морска гара. 1750 квадратни метра офис площи, сграда, паметник на културата, съчетаваща класическа архитектура и съвременен модерен облик. – 1750 квадрата са изключително много за показване, затова ще се постарая да ви ги покажа по възможно най-бързия начин, тъй като има много неща, които бихте искали да видите в тези офиси. Вляво от нас имаме конферентна зала, която има излаз към тераса, вдясно имаме рецепция за тази част на офиса, а продължавайки по този коридор стигаме и до най-цветната част от този офис. Зона за релакс. Тук имаме всичко нужно за отпочиване на един голям екип. Това място е специално предвидено още при планирането и изграждането на този офис, тъй като той е правен индивидуално за наемателят, който, разбира се, иска да остане тук за доста дълго време. Всичко е планирано и изградено за създаването на една наистина иновативна и удобна работна среда. Дори малките детайли, като този аквариум до входа, създават чувство за уют. Продължавайки насам, имаме една зала за обучения, както и стълбите, с които можем да се качим на второто ниво, но преди да отидем там, искам да ви покажа какво има и зад тях, а именно още няколко работни кабинета. В лявата част тук имаме един по-малък кабинет, а в дясната един по-голям. Разбира се, всички тези пространства биха могли да бъдат преустроени според нуждите на наемателят, който използва този офис. Нещо, което на мен лично изключително много ми харесва конкретно в това работно помещение, е запазването на фасадата, за която ви споменах по-рано, като външна стена на това работно помещение. Това наистина придава индивидуалност на всички тези офиси и може да бъде намерено на много малко места. А сега, преди да се качим на второто ниво, нека да ви издам една малка тайна. Забелязвате ли малкото лого, което се вижда отдолу на стълбището? Искам да напомня, че този офис е правен ексклузивно за ползвателят му в момента и това е най-големият гарант за сигурността на вашата инвестиция. Второто ниво е доста идентично с първото, като разбира се е нагласено според нуждите на ползвателя. Пред нас имаме, както на долния етаж, два санитарни възела, те разбира се вървят по вертикалите. Нека да видим и останалата част. Вдясно от мен имаме идентично помещение с това, което видяхме долу, а сега искам да ви покажа колко голям е наистина този офис, а това е само половината от този имот. Заповядайте да се разходим в тази Open Space част. А може би от този кадър бихте могли да си представите за колко голямо помещение става въпрос. И още един от детайлите, които представят ексклузивността на това помещение, е шумоизолирана стая. Сградата е изградена в средата на 19 век от български майстори от дялан камък. След десетилетия на изоставяне, автентичната фасада е внимателно съхранена и реставрирана по одобрен проект като паметник на културата, запазвайки характерната каменна зидария и исторически облик. След завършването на сградата през 2021 година, тя е комбинация от класическа архитектура и съвременна модерна визия. В сърцето на тази архитектурна стойност са разположени модерни офис пространства, създадени с мисъл за съвременния бизнес, високи стандарти на комфорт и неповторима представителност. А сега в противоположната част на сградата остава да ви покажа и останалото от този имот. Както виждате, тук има бар плот, места за сядане и за хранене, стълбище, което води към вторият етаж, а зад вас виждаме, че има и офиси, които също в момента са отдадени под наем. Зад мен има санитарен възел и сервизно помещение, а сега нека да се качим на вторият етаж, за да ви покажа и останалото. А качвайки се по стълбите, пред нас виждаме отново три индивидуални офиса, които са смислово отделени един от друг и са също отдадени под наем. А от другата страна имаме също разделение на два индивидуални офиса. Тази сграда няма аналог на пазара. Освен че тя е уникална сама по себе си, трябва да се вземе предвид и локацията, на която се намира. Само можем да гадаем колко би нараснала капиталовата й стойност напред във времето. Това, което може да очаквате към днешна дата, са 5% годишна възвръщаемост. Рядко достижими на българският пазар. Стратегическа инвестиция на неповторима локация. Ако имате интерес да запазите вашия час за оглед или да научите повече информация, се свържете с мен. Светослав Русинов, One Estate.